Ви. Надявам се всички вас, особено тези, които сте с първа година избрани за спортни таланти, да почувствате огромната подкрепа, която ние в лицето на Еврофутбол и в лицето на Фондация Работилници за граждански инициативи сме ежедневно от тук до края на годината с вас. Много ми се иска да ви кажа, че ние сме с вас не само когато сте победители, когато стъпвате на почетната стълбичка, ами също така сме с вас и в трудните и тежките моменти, когато имате нужда от подкрепа. Така че не се притеснявайте, тази година се надяваме наистина да бъде една много успешна за всеки един от вас. Сега ще започнем с официалностите. Днес ще обявим имената на всички спортни таланти за 2018 година. Ще разкрия малко завесата, 30 спортисти от 14 вида спорт. За първа година имаме спортисти, които до сега не сме подкрепали в един спорт, който е така доста непознат в България и не е много популярен, но пък спортистите показват, че с каквото и да се занимават, много прославят името на България. Програма спортни таланти, освен чисто финансовата подкрепа, успя да създаде общност на спортисти, журналисти, родители, треньори, хора, които наистина искат да развиват спорта професионално.